Само преди дни екипът на доктор Стоян Христов, началник на отделението по ортопедия в УМБАЛ Бургас, е извършил тежка операция на 43-годишен мъж, който страда от хронична миелоидна левкемия. Лекарствата, които приема пациентът за онкологичното заболяване, имат странични ефекти и в крайна сметка се стига до некроза и втвърдяване на хрущяла на рамената става. Като засягането на ставния хрущял идва като следствие нарушаване на кръвоснабдяването. Понеже пациентът е млад, той е под 50 години, желанието ни беше да заменим само увредената част на ставния край на рамената кост и да запазим максимално обема и структурата на останалата кост в горната част. Затова беше направена този тип операция, ресърфейсинг, като беше подменена само повърхностната част на рамената кост и дава възможност за запазване движенията и функцията в рамото, без големи интервенции, изискващи отстраняване на по-голям обем кост. Защо е сложна? Това разбрахме, че операция, която за първи път се прави в Югоизточна България. Сложността идва от това, че пациентите с раменна патология по-рядко се обръщат внимание. Защото раменната кост или раменната става е висяща става. Пациентът не върви върху горните крайници. Болката идва само при определени движения. Когато вече се установи, че има напреднал някакъв процес, обикновено е доста по-късно. В нашата клиника обикновено раменната хирургия е свързана или с пътно-транспортни происшествия, или с някакви други фрактури при пациенти в напреднала възраст, лошо качество на коста. Пациентът се чувства добре и вече е изписан, а случаят ще бъде описан и представен за научна публикация.